Здравейте, Fit and Fashion зрители! Аз съм Злати и съм тук с поредната доза спортно-модно вдъхновение. Здравейте и от мен, аз съм Кирил Танев и ако сте вече пред екраните и не гледате, да знаете, че съвсем скоро ще се поизпотите. Но преди това, аз ще ви издам няколко тайни за перфектен външен вид с силата на модата и красотата. Да започваме! Настанихте ли се удобно? Сега искам да се спомните за най-якия летен спомен, а сега погледнете към косата си как е. Горещото слънце, солената вода, хората в басейните и вятъра правят косата суха, накъсана и изтощават. И на мен ми се е случвало, именно за това съм подбрала няколко простички и лесни съвета, с които да възвърнете живота и красотата на вашата коса. Сухата коса е проблем номер едно, с който се сблъскваме в края на всяко лято. Затова трябва да хидратираме повече. Както кожата, така и косата се нуждае от повече увлажняване през есента и зимата. Сменете летните продукти с нови, които имат по-силно въздействие. Така ще помогнете на косата си бързо и лесно да се адаптира към промените в температурите, като укрепите корените и предотвратите риска от косопад. Почувствайте качественото косата си. След края на горещия сезон в скалпа и в косама остават още малки частици, замърсявания и остатъци от стилизиращи средства и пясък. Затова през първите есенни си направете процедура за детоксикация. Най-лесно е с помощта на специални шампуани, които са предназначени за интензивно почистване и се използват не повече от 2 пъти в седмицата. Дамите с боядисани коси да внимават. Тези продукти може да променят или изцяло премахнат цветът ви. Ако боядисвате косата си, избирайте нюанси от тъмната гама. Те са по-привлекателни за студените сезони. Затова изберете цвят, който е с 1 или 2 тона по-тъмен от обичайният ви. За грижата за косата си използвам цял арсенал от продукти. Всеки от тях се грижи за косата ми да изглежда перфектно. Продуктите на Велнея, които може да откриете в Лили Другерия, са мой фаворит. Шампуанът и маската за коса са от изключителна важност, но имам и други хитрини. Кокосовото масло на Велнея и херафлуидът за завтящи краища са най-добрият ми приятел този сезон. Обожавам да пазарувам в Лили Другерия, не само защото имат 88 обекта в цяла България, но и заради огромното разнообразие от продукти за мен и за цялото ми семейство. Хранете се балансирано. За да изглежда косата ви още по-красива и здрава, през есента и зимата необходимо е да внимавате и с продуктите, които консумирате. Заложете на храни, които са богати на минерали, витамини, протеини и цинк, като кафяв ориз, мляко, яйца, грах, риба и морски дарове. Използвайте натурални съставки. Защо ли? Причината е много проста. Химическите съставки, както знаем, са на синтетична и спиртна основа, което допълнително вреди на косама и го лишава от естественото му защитно покритие. Друг плюс на натуралните съставки е, че много добре увлажняват. Така че най-доброто, което може да направите за косата си, е да приготвите домашна маска изцяло с натурални компоненти. Ето една домашна маска, която работи безотказно. Тя е от авокадо. Тази маска е изключително подходяща за суха коса, като помага и за нейното съживяване и подхранване. Как да приготвим домашната маска с мус от авокадо? Необходимите продукти са следните. Едно малко и добре озряло авокадо, 2 супени лъжици зехтин, може да използвате и бадемово масло, 1/2 чайна чаша прясно мляко, шапка за баня и, разбира се, подготовката започва. Пасирайте добре авокадото до получаване на гладко пюре. Добавете прясното мляко и олиото по ваш избор. Разбийте сместа отново. Нанесете от корена по цялата дължина, като разделите на кичури косата си. Покрийте косата с шапка за баня и останете с маската 15 минути. При отмиване може да не използвате балсам, тъй като авокадото върши страхотна работа. Здравейте, приятели! Надявам се да сте си починали добре, защото е вече мой ред. А това означава само едно – тренировка. Получавам доста запитвания от вас и реших да споделя моята лична сутрешна кондиционна тренировка. Аз предпочитам да редувам този тип тренировки с бягане по плажа. Правя го през ден и по този начин се чувствам страхотно. Зареден, пълен с енергия и с желание за работа. Есента е страхотен сезон, за да се настроим тялото за по-тежки тренировки, трупане на мускулна маса, но един такъв старт на деня ще ви се отрази перфектно за началото на новия силов сезон. Освен това, този тип активност забързва метаболизма, а вероятността да качим по-малко мазнини през зимата е голям. Затова
ставайте от дивана или ни последвайте в социалните мрежи, където може да гледате Fit & Fashion по всяко време. Започваме! Всички упражнения се изпълняват едно след друго без почивка. Когато се направи целият кръг, се почива една минута и отново. Набирания 10. Клек скок 30 секунди. Флайс за гърди 10. Скачащи напади 30 секунди. Бицепс с ластици 10. Лицеви опори 30 секунди. Разгъване за трицепс с ластици 10. Двойни коремни преси 30 секунди. Тренировката завършва с спринт. Почива се една минута и отново още 4 пъти. Методиката на тази тренировка работи доказано. Освен че помага за изгарянето на мазнините, стимулира мускулните групи и ги прави стегнати, оформени и релефни. Изпълнявам 5 последователни кръга от 10 упражнения, като между тях почивам минимално, колкото да си поема въздух. След като направя всички движения, правя пауза от 1 минута и започвам от начало. Както ви казах, редувам тези тренировки с бягане през ден. Fit & Fashion е към своя край. Надяваме се да сме ви били полезни. Аз и Злати сме вашата сутрешна доза спортно и модно вдъхновение, така че запомнете, всеки понеделник в 10 чакаме се пред телевизорите. А ако все пак пропуснете, винаги може да наваксате във Facebook и Instagram, както и в сайта на Code Fashion TV 24/7. Чао и до скоро!